Какво е хибридното обучение? Това е съвременен образователен подход, който комбинира присъственото обучение в класната стая с онлайн лекции и дейности в виртуална класна стая. В една и съща сесия част от обучаемите са в физическа класна стая, а другата част се включват онлайн. Това прави обучението гъвкаво, като позволява на обучаемите да изберат в каква среда да се включат. За успешното прилагане на хибридното обучение е важно да се спазят следните стъпки. Планиране на учебната програма. Уроците трябва да бъдат адаптирани така, че да включват интерактивни елементи и за двата формата. Интеграция на технологии. Използвайте платформи за управление на обучението, като виртуални класни стаи и софтуери за съвместна работа, като дигитални дъски и споделени документи. Стимулиране на ангажираността. Осигурете възможности за всички обучаеми да участват в дискусии, проекти и дейности. За да реализирате хибридно обучение, ще ви е необходимо подходящо оборудване. Допълнителни камери в физическата класна стая, които да показват обучаемите в присъствената среда на техните онлайн съученици. Осигурете допълнителни микрофони и говорители в присъствената класна стая, така че участниците онлайн и в физическа среда да се чуват взаимно добре. Използвайте инструменти за съвместна работа в реално време и възлагайте съвместни задачи на екипи, обединяващи ученици от физическата и виртуална класна стая. Уверете се, че имате стабилна интернет връзка, за да избегнете прекъсвания и нарушения в хода на хибридното обучение. Хибридното обучение предлага множество предимства, осигурява достъпност за всички обучаеми, независимо от тяхното местоположение. Стимулира сътрудничеството чрез дигитални инструменти. Развива умения за самостоятелно учене и управление на времето. Позволява индивидуален подход към нуждите на обучаемите. Как да управляваме успешно хибридна класна стая? Осигурете равнопоставеност. Давайте равни възможности за изказване и участие на присъствените и онлайн обучаемите. Създайте общност. Използвайте групови дейности, които свързват учениците независимо от тяхното местоположение. Комуникирайте ясно, уточнете правилата, очакванията и целите за всяка сесия. Проследявайте напредъка, събирайте обратна връзка и адаптирайте методите си спрямо нуждите на групата. Хибридното обучение е мост между традиционното и бъдещето на образованието. С подходящото оборудване, планиране и ангажираност, то може да бъде ефективно и вдъхновяващо за всички участници. А вие готови ли сте да го приложите?